Те, братле. Там ще ходим. Аз няма между тях. Реално. Бай, ти какво направи? Между тях, ами просто... Напротив, между тях сме. Най-добре до колоната застане там и то. До колоната тук ста. Аз така че го зумвам, братле. Пекне съм ти ходиш да копи. И ходиш да копи. Як компир. Най-якия компир излиза на това. Ти вече побърква. Ще кажа, че капа ръката, докато той излезе. Ти от ли си, бе? Той зазна. Ето тревата на мокрите си шачиш. Какво направим, мърда? О, чук. Какво направим, мърда? Имаше ли Такова облаци? яйце видно, бе. Защото не се е показало цялото. Облаци, баси, какви облаци? Той е пълно с облаци, какви облаци. Защото тук имаше облаци. На Витоша е перфектен. Райс. Вижда се. Бати странната функция. Аз не съм си лягал, иначе Оги си остана да спи, аз съм с Витоша. Добре. Тъмън на време го включих. Викам, че съм с Виктор, Оги остана да спи. Где бе комарите? Виктор, бе. Вики е женско, да. Чай, че пречука тук, че гледа лошо. Как е при вас? Много народ ли има на Кален бряг? Да, бе, аз това се нервъв. Чакай, че го изпуснах. Стой. Морген. Нотик Тундо, какво стана с това? Видя ли там зеления луч, дето е преди това? Видя ли зеления луч, дето е преди дискрета? Дай тон. В момента, в който се появяват над морето слънцето, има някакъв зелен луч. Не лоф минава. Зелен луч. Не. Да, запотиме се едно. преди 20 минути, ама ми да. Леко да не се запотиш. Где бе, в ръкава ми се мушнах, че ще бъде някакъв мърт. на заведа ще кажа. На това. Застани. Още на там. Трябва така, слънцето да е между ето къде седиш. Оп, Не бе, на това лево, всяка на лево. облаце, ама много яко гледка. Стана нагоре. Точно между облаците Не, излязло слънцето, леко да. много яко. Надолу малко. Още малко. Браво. Оп, човек. Аре ще затварям да го снимам и аз. Чакай, аре, свиня. Нареди си ти. Давай изгрявам, искам да го снимам. Ти бат за стара баш там, дето. Глав ни гледа. Айде. Аз снимам. Първо. Да снимай. Друж. Да снимам. Да. Ева, Кое снег. снимам? Ева, снимам. С това средата, сега кръгто ли снимам? Ама ли фани баш? Чай своя изкуствената усмивка. Ти мене ли ме Абе, аз стига? не снимам с тебе така. Фашиш ли това? И той какво познава? Такова на първи спонтанно. Я фана. Добре сте. О, обаче лудницата. О, аз петте инжик. Явно снимай, с това гей. Не дай с него. Не, бе, вие не се снимай. Дай ключен. Скрола ли снимам? Да, с крова натискаш. Чай сега да памет. Here come the zone. Ой, ще падна, бе. Балерината. Is the hell station for Всеки по-отделно за Фейсбук. За Фейсбук. Какви пари, бе, мата. Сега да ги файме тия. Направи една снимка за профила. Да бе, никакъв профил, никакви снимки. Никакви петля. Да, аз най-яко с хардкора, бе. Да, това на Чакай, че ми те пери тъпта ръка. Снимаме, бе. Ей, как с това? Ама така на такова. Гледай как се види тобът. Я, чакай. Ето към слънцето да е между нас, сеиш.
Ма няма да се фанат лицата тогава, ще ми тъмнат. Екстра са, то ще не е толкова силно. Едно. Дебе, кумари. Две. О, не, знаеш колко си близко, братле. Абе, ти ключи ли правиш през цялото време? Да! И после това си го пуснеш, ама ще го гледаш. Не ще го фърва в YouTube. Цел живот. Добре. Една секунда невнимание, цел живот мъртъв. Нали? Кой не е виждал слънце да го гледа? Еми да, бе. Все пак трябва да се запомня тази камера, ако не снимам да е такива простоти с нея. И псуваници. Да, мене по главата ме хапат вече, което е дразнещо. Я хвани ключ. То попуши, пие. Фани го с... Е така. Бате. Е така го фани, че може да го фаниш? В кръчето ми на ръката. Не бе, на моята ръка. Ма снимай ме, а? Къде си сложим ръката? Супер люс. Свободен ден. Универсен лаудинсен. Още малко. На къде? Към лаките още малко. И кой казва? Не, бъди малко. Така нагоре са. Още нагоре. След ако бехме завършили, трябва да се плаща. Пак леко нагоре, леко на лак. Още малко нагоре. Ма наме сти го тия. Леко присна извън параметрите. Вайко, е добра. Мога да такова, мога да снимаш целия сет. Ама не снимаш само мене, притеснявам се. Трябва да се разбуда. Къде се разбуда? Чай, че това е интересно. Иначе сега до главата си го сложи това. Чакай сега, върни малко към лакиче, нагоре и си изкри малко така ръката. Още малко си. Така дай сега нагоре малко. Така още нагоре. Ама така не те фаш от тебе. Паща слънце. Пари, че то Нагоре залеза. дай, нагоре. Не, бе. По-яко е. Още малко нагоре. Абе, в Я малко наляво. Чакай, Към лакиче. кой град беше? Чакай. Я малко нагоре. Сей. Бързо, не съм в момент. Хвала ли? Да. Нещо леко си клати ръката и сване става. Аз като знам съм дал. Айде, скри се.